Заради забавянето на играта. От друга страна обаче Блекбърн се защитаваше доста подредено, нека да го нарека така. За сега 0-0. Лийдс изпраща поредното полувреме, в което има предимство, но не успява да се възползва по най-добрия възможен начин от него. Отбор на Шотландия има 10 чисти мрежи този сезон. Всички на Керо Роуд се надяват Ангас Гън да има своя добър ден, така че да е сигурен на вратата, защото рано или късно Ипсвич ще натисне. В това са убедени всички. Вече въпросът е какво ще се случи, когато това стане на игрището. Още една атака тук. Сам Маккълъм опита да пласира подаване напред. Позицията на Сам Маккълъм от началото на матча е интересна. Сега да видим тази възможност за контрадействия. Discover the beauty, the wonder, the majesty of the civilizations that define us. This is a really new discovery. Okay. I have to say, I'm not often lost for words. A brand new season. Treasures with Bethany Hughes. Friday at 10 on Viasat History. Тримата геймъри и оптичният интернет на Viva.com. Стриминга по отношение на визуализация и звук е на най-високо ниво. Сега е реално безпрепятствено. Интернетът на Viva.com. Абсолютно най-качественият в България. Вземи и ти с 50% отстъпка за първата до 1 година. Viva.com. Последната домакинска среща на шампионите преди плейофния дял от първенството ги изправя срещу Арда. Гостите натрупаха 3 загуби навън от началото на годината, но пък 2 от предишните им 3 мача с орлите им донесоха точки. Включително последната визита в Разград. Какво предстои сега? Да видим на 15 април понеделник от 20 по Диема Спорт HD. Абонирай се за Диема Екстра или Play Диема Екстра. L'OL 10e, l'une des formations les plus prolifiques ces dernières semaines en Ligue 1. Uber Eats recevait le Stade Brestois 2e. Ce sont les Lyonnais